سبيل الدموع سبيل مريح. السلام عليكم ورحمة الله. Днес с вас ще говорим за чудесата и научните открития в свещения Коран. Коран и Керим е ниспослан още преди 1400 години. Книга, на която хората гледат с пренебрежение. В нея има безброй много научни открития, от които учените са се възползвали едва в последните векове. Първо искам да кажа, че Коран и Керим не е написан от пророка Мухаммед саллиллаху алейхи ва саллям, а е ниспослан на него от Аллах Тааля. Пратеника Мухаммед алейхи салям беше неграмотен. Аллах Тааля в сура Анкебут 48 аят по смисъл ясно казва, че преди нея ти нито книга можеш да четеш, тук става въпрос за Мухаммед алейхи салям, нито да пишеш с десницата си. Иначе празнодумците щяха да се усъмнят. В сура Бакара 23 аят по смисъл се казва: ако се съмнявате в това, което сме ниспослали на нашия раб, т.е. става въпрос за Коран и Керим, донесете една сура, подобно на неговите, и призовете своите свидетели, освен Аллах, ако говорите истината. В този аят Аллах Тааля предизвиква всички хора да пишат един аят, подобен на един от аятите на Корана. Въпреки предизвикателството от 1400 години насам, никой до сега не са могли да напишат подобно нещо и няма да могат. Нека сега да покажем някои чудесата, които едва през последните години са открити. Атмосферното налягане. В сура 1, 125 аят по смисъл се казва: и когато Аллах поиска да напъти, разтваря той гърдите му за исляма, а когато поиска да остави в заблуда, сега тук подчертавам, прави гърдите му тесни, свити, сякаш се издига към небето. Ето, тук подчертавам изречението. Така Аллах Тааля отрежда скверността за онези, които не вярват. В това знамение Аллах Всевишния разкрива познат природен закон. С изкачването към небето, пропорционално с понижаването на налягането, се затруднява и дишането. Като изтиква този закон, Аллах Всевишния оповестява, че който не вярват в ислямската религия, ще дишат трудно и тежко, сякаш се изкачват към небето. Облаците. Всички ние си мислим, че облаците са меки, пухкави и масата им е много малка. Но всъщност дали е така? Учените са установили, че облаците могат да достигнат до 3000 кг. В сура Араф 57 по смисъл се казва: той е онзи, който праща ветровете като благовестие преди своята милост. Когато понесат тежък облак. Ето тук Коран Керим подчертава тежък облак. Ние го насочваме към мъртвата земя и изливаме там водата и изваждаме с нея всякакви плодове. Така изваждаме и мъртвите, за да се получите. Хормоните на пчелите. 16-та сура на Коран и Керим се казва сура Нахъл. Нахъл означава пчелите. Интересното тук, че пчелите имат 16 хромозома и сурата на име пчели, т.е. Нахъл, е 16-та сура в Корана. Озоновия слой. В сура Енбия 32 аят по смисъл се казва: и сторихме небето да е пазен свод, а те от неговите знамения се отвръщат. Тук Аллах Тааля казва, че небето ни пази и това всъщност е озоновия слой, защото той поглъща биологично вредното ултравиолетови излъчвания на Слънцето. Ултравиолетовата светлина се разделя на три вида, в зависимост от своята дължина, тип А, Б и С. Тип С, която би била изключително вредна за хората, се поглъща от озоновия слой на височина от около 35 км. Стесняването на земята от полюсите. В сура Енбия 44 аят се казва по смисъл: но ние оставяме тези и бащите им да се понасладят, докато възрастта им напредне. Нима не виждат, че ние стесняваме земята по нейните краища. Тук става въпрос за неверните. Обаче какво казва в Коран и Керим? Ние стесняваме земята по нейните краища. Нима те ще наделеят.
Стесняването на Земята се доказва и от най-новите научни изследвания. Този факт, споменат в свещения Коран, свидетелства за вложените в него дълбинни пластове. Две морета, които не се сливат. В сура Фуркан, 53 аят по смисъл се казва: Той е който разположи в съседство две морета, едното сладко, утояващо жаждата, а другото солено, горчиво. И стори между тях границата и възбранена преграда. И в сура Рахман, 19 и 20 аят се казва по смисъл: Пусна той двете морета да се срещнат, но между тях има преграда, която не престъпват. Капитан Кусто, френски изследовател, който разкрива тайните на океаните една по една с програмата «Живеещото море», излъчвана по телевизията, заяви, че това, което всъщност го е накарало да избере ислямската религия, е откриването на закономерността, че водите на Атлантически океан и Средиземно море не се смесват една с друга, като и факта, че същото явление е написано в Корани Керим, който бил разкрит преди 1600 години преди това откритие. Орбити. В сура Енбия, 33 аят по смисъл се казва: Той е който сътвори нощта и деня, и слънцето и луната. Всички по орбита плават. И в сура Ясин, 38 аят се казва по смисъл: И слънцето е устремено към своето место пребиваване. Така е отредил всемогъщия, всезнаещия. А в сура Рахман, 5 аят по смисъл се казва: Слънцето и луната се движат по изчисление. Тук Аллах Таля много ясно казва, че луната има орбита, това е около Земята, но и също казва, че Слънцето има орбита. Тук много атеисти и невярващи показват този аят от Корана, като се присмиват, че Слънцето се върти по една орбита. Но учените са установили, че Слънцето има орбита и се върти около нашата галактика. Разширяването на космоса. След теорията Big Bang, учените са установили, че всъщност космосът се разширява. Това е споменат и в Корани Керим. В сура Зарият, 47 аят, по смисъл се казва: И небето изградихме с нашата сила, ние разширяваме желязото. В сура Хадид, 25 аят, по смисъл се казва: Изпратихме нашите пратеници с ясните знаци и ни спослахме заедно с тях книгата и везната, за да постъпват хората справедливо, и ни спослахме желязото. В този аят Аллах Тааля казва: Ни спослахме желязото, т.е. Ензелнаху л-хадид. Както казва, ни спослахме заедно с тях книгата. Тук се употребява същата дума, ензелна, т.е. ни спославали. И за желязото, и за книгата, т.е. за Корана. Неверите казват, че това не е възможно. Това не може да е така. Желязото как може да е донесен или паднат от небето? Но науката казва, когато една свръх нова звезда избухне, тя изхвърля в пространството произведеното в нея желязо и от това разбираме, че желязото, което ползваме, е паднал от взривила се звезда. Разбира се, че в Корани Керим има и много други научни открития. Например, че Земята не е плоска, че се върти около Слънцето. Обаче нямаме време да говорим за всичките научни открития. Сега ще говорим и за математическите чудеса на Корани Керим. Например, 7 небеса в Корани Керим се споменава 7 пъти. Думата месец се споменава 12 пъти, колкото броя на месеците. Ден 365 пъти. Дни в множествено число се споменава 30 пъти. Думите наказание се повтарят 177 пъти. А прощаване 2 пъти повече, т.е. 354 пъти. Кажи 332 пъти, казаха пак 332 пъти. Шайтан, т.е. сатана 88 пъти, ангели, т.е. мелайки пак 88 пъти. И иман, т.е. вяра се повтаря 25 пъти, кюфур, т.е. неверие пак 25 пъти се повтаря. Вино, т.е. хамар 6 пъти се повтаря, пиян пак 6 пъти се повтаря. Слънце
33 пъти се повтаря. Нур, т.е. светлина, пак 33 пъти се повтаря. Мъж, 23 пъти се повтаря. Жена, пак 23 пъти се повтаря. В този мой малък принос, надявам се да бъда полезен за моите зрители. И ако сте харесали това видео, абонирайте се в моя канал, ударете един лайк и споделете с вашите братя мюсюлмани.